Вижте, аз този формат така не го разбрах на официални разговори, така че да мога да ви отговоря на въпроса, пък неофициалните разговори при този официален формат какво представляват. Иначе аз господин Плевнерев го познавам много добре и така мисля, че се уважаваме и господин Паси. Чували сме се многократно в този период, включително да се опитам да разбера какво собствено представлява тяхната мисия. И да им кажа пък на мене как ми изглежда тя. Така че разговори имало. Те не са били обаче разговори за правителство със сигурност. И логиката на конституционния текст не е да се спазват някакви срокове, защото това не е просто регистрация на автомобил в КАТ. Логиката на конституцията да стане правителство. Така че тези правомощия, и се радвам от това, което президентът е казал, че очевидно все пак те разбират, че трябва да упражняват тези правомощия така, че да има правителство. Колкото другото, което ме питате за разделеченията, сега, вижте, има големи принципни теми, които ни разделят. Тук не е въпроса за това, че едни хора са в лоши отношения помежду си, гледат се накриво и не си говорят. Не е това темата. И докато ние, аз и пледирах и в изказването си при откриването на събрание, ние не разбереме каква е дълбоката причина за тези разделения, ние няма да можем да решим този проблем. Корупцията. Това, че в България има системна корупция, това, че тази корупция делегитимира от гледна точка на гражданите, държавните институции, това е дълбоката фундаментална причина и затова ние пледираме да реформираме съдебната власт, така че тя наистина да може да изчисти възприятието за корупция в политическата система и тогава политическата система наистина да може вече да си говорим за модернизация на армията, за социални програми, само това да са темите, които така по които да търсим точки на съгласие. Смисълът е да има правителство, което върви с изтъпва на антикорупционен консенсус, на разбиране, че ние трябва да решим проблема с правосъдието, проблема с корупцията, за да може да нормализираме политическия разговор. И от тази гледна точка това е това, което ние сме поставили като условие за наша подкрепа, ако някой търси такава от нас. Президент Радев е казал, че всички тези предложения за военна помощ за Украина увеличават риска за България. Наистина, смятате ли, че е такова? Това е постоянно плашене на хората. За мен е поставя въпрос всъщност каква позиция взема президента Радев. Защото цяла Източна Европа, цяла Европа подпомага Украина и очевидно това не въвлича никого във войната. Нещо повече. Нека да се върнем 40-те години, да си представим, че Съединените американски щати бяха казали, че няма да подпомага воюващите страни с Хитлер, с програмата Ленд-лиз, понеже искат мир. Какъв мир щеше да има тогава? И дали щеше да има мир. Това е от гледна точка на историята и на исторически опит е абсурдна теза. И от гледна точка на това, че всички наши партньори по един или друг начин намериха начин да подпомогнат Украина военно или огромната част от тях, това България с такъв инат да твърди обратното е най-малкото странно, е меко да се изкажа. И твърдението, че който пък иска ние да подпомогнем усилията на Украина, да се защити от тази агресия, е военолюбци, ни прави нас военолюбци, е най-малкото насериозно, защото може да се каже обратното. Този, който иска ние да бъдем неутрални спрямо действията на всички съюзи, в които ни участваме, Европейски съюз и НАТО, който през цялото време аргументира, че ние не трябва да подкрепяме санкциите, не трябва да подкрепяме усилията на Украина, всъщност работи за така вариант, в който Русия надделява. И това е вариант, в който България ще се окаже, ще се бъде в един свят, в който всеки може, всяка сила може да си вземе парче от съседна страна. И това противоречи на нашия национален интерес. Путин, ако надделее, това означава, че всеки ще може да се събуди диктатор и да си каже, я, вие там имате едни хубави планини насам. Това не е в наш интерес. И това го разбира и Европейски съюз, и НАТО го разбира. Не мога да разбера защо господин Радев не го разбира. Благодаря ви. За по-близо ли вършането на хартиените бюлетини е възможно? Вижте, това е нещо, което очевидно обединява тези, които застанаха за господин Рашидов. Нас много ни безпокои, защото първо всички тези постоянни експерименти с начина на гласуване няма как да работят за утвърждаване на българската демокрация и изборните права. Второ, аргументите без доказателства, че с машините били манипулирани
доказателства ние не сме видяли. Ние сме готови да ги изучим много сериозно и внимателно, но нека някой да ги предостави. Постоянното твърдение без доказателства, че се нарушават изборите, е част от делегитимацията на българската политическа система. И от тази гледна точка ние ще бъдем против, че ще настояваме за балансиран бюджет, който така се каже, не залага на мерки, които наливат така масло в огъня на инфлацията. Оттам нататък нека да го видим и да можем да влезем в конкретен разговор.